Здравейте! Казвам се Кари на колие, а вие гледате или слушате видеоподкастът ми Кари's Calling. В него разговарям с вдъхновяващи хора на теми, свързани с мотивацията, силата на духа и изобщо житейският опит. Ако и вие като мен сте в постоянно търсене на позитивна енергия и истински вдъхновения, мисля, че този подкаст ще ви хареса. Подкаста днес ще си говорим за mindfulness или така наречената осъзнатост в сегашния момент, защо е важно и как да я практикуваме, а събеседникът ми днес е една от големите професионалисти в йога и медитативните практики, Милена Голева. Здравей, Милена! Здравей, Кари! Благодаря, че си тук и сега с мен. Благодаря за поканата, тук и сега да бъдем заедно. Всъщност, никога няма да забравя първата ни среща. Ти може би не я помни, защото се срещаш с адски много хора. Но преди няколко години мама ме заведе при теб на йога практика и аз тогава останах, както ти казах преди малко, много впечатлена от теб, защото ти имаш много така силно присъствие. И си казах, че един ден ще си говоря с теб за нещо. Между другото, наистина, не знаех за какво, не знаех къде и кога, но ето, че се случва. Може би съм го пуснала и то ми се е сбъднало желанието. И в този ред на мисли тогава забелязах, че много хора се опитват да говорят с теб, да се свържат с теб, да комуникират, да се посъветват. И предполагам, че това не е само физически след и преди практиките, но и онлайн. И как изобщо се справиш с това, как съхраняваш енергията си, когато толкова много хора се опитват да взимат от нея? Ами, наричам го хигиена. Хигиена на общуването, хигиена на информацията, която допускаме да влезе в нас, защото така както ние избираме нещата, които да хапваме, така избираме и хората, доколко да ги допускаме, по какъв начин да комуникираме с тях. И знаеш ли, Кари, аз имам наистина много дългогодишен опит в комуникацията с хора. Все повече осъзнавам, че наистина за хората е много важно да им помогнеш, да им дадеш различна гледна точка, да им дадеш някаква практика, след което обаче, за да може нещата да бъдат наистина ефективни, те трябва да изминат своята част от пътя. Или казвам с други думи, когато хората се развиват паралелно, за да може да е едно нещо да бъде свършено от началото до край, учителя или човека, който води, той има и има за цел да измине с човека, водейки го за ръка една част от пътя. Останалата част от пътя обаче човека е важно да измине сам, за да може истински да осъзнае нещата, които е научил, да ги провери, да ги приложи в живота и към себе си. Тоест искаш да кажеш, че понякога просто се изолираш от хора или от комуникация с хора, защото ти си учител, нали? В крайна сметка, както каза ти, това е твоята задача да ги водиш до някъде, но предполагам, че това са адски много хора, които ти водиш. Изобщо, аз лично не мога да си представя как им обръщаш внимание. Истината е, че със всеки един човек, с който комуникираме, независимо колко ни е близък и колко е далечен, ние изграждаме невидими нишки, които ни свързват с тези хора. Дори хора, с които не сме виждали от много дълго време, ние по някакъв начин сме свързани с тях. И по тези нишки тече обмен на енергия, независимо дали в момента сме тук и сега, както ти започна нашия разговор заедно, или да кажем този човек не сме го виждали от много дълго време. Така че тази комуникация тече непрекъснато и тази комуникация тече все повече по невидими канали. Тоест, не винаги е нужно да седнеш и да разговаряш с човека тета-тет, очи в очи, тук и сега. Нали, това е така нишката на нашия разговор. Но тази комуникация тече непрекъснато. И да, онова, което правя, когато почиваме, да направя всичко възможно, доколкото ми е възможно, разбира се, за да оставам насаме със себе си. Имайки предвид, че съм майка на момиченце, което е още на 9 годинки, т.е. там не можеш толкова много да бъдеш изолиран, но всеки един момент, в който мога да си позволя, го правя, защото това е моят начин да си зареждам батериите и да възстановявам, за да мога да бъда полезна на хората. На практика аз нищо не мога да направя за тях, ако аз преди това не съм направила нещо за себе си. Т.е. ако твоята кофа е празна, ти няма как да прележи в кофата на някой друг. Така че това е един урок, който ми се налага доста трудно да уча, защото имаше моменти, в които съм оставала буквално на финала на възможностите си, на границата, въпреки че моите са нечовешки. Но тогава осъзнах, че аз всъщност, докарвайки се до състояние, в което аз да нямам енергия, това означава, че аз нищо не мога да направя за останалите хора. Да. Тоест, основната цел трябва да бъде наистина да се презаредиш, за да можеш да дадеш.
Всъщност основният фокус на всеки един човек си мисля, не само на мен, защото всеки един човек в живота е учител на някой друг. И комуникира. Ние сме безкрайно свързани. И всеки един човек, за да има какво да даде, той първо трябва да е дал на себе си. А това е един урок, който ние като че ли малко така го пропускаме. Неглижираме го много. Да. Да. Мислим си, че така е. Пред нас. Защото, нали, да. По принцип хората са много добри. И те обожават да се раздават, обожават да правят неща за другите. Обаче много малко от тях осъзнават, че какво можеш добро да направиш за някой друг, ако ти първо не си направил нещо добро за себе си. Или както в момента е модерно хората, които спасяват света. Как би могъл да спасиш света, ако ти не си спасил самия теб? И ако не си се обърнал към себе си. Да. Да. Всъщност йогата е нещо, което много, според мен, много хора приемат като по-скоро физическа активност, начин да останат във форма, да се разтегнат, да се раздвижат. Но йогата би трябвало да е нещо много повече от това, нали така? Аз, въпреки че много далеч от моя спорт, практикувам йога, особено когато бях изолиран, много практикувах йога. При мен обаче не е толкова, не бива да съм толкова гъвкава, защото не е добре за спринта. Но ми харесва, че има много духовност в цялото това, в тази практика и в това упражнение. Всъщност, тя не е само... Въпросът ми, аз как си отговорих пак на въпроса, е не е само физическа активност. Какво повече е йогата? Истината е, че аз съм практикувала много и различни неща, защото съм изключително любознателен човек. До момента, в който стигнах до йога. До тогава съм, и след това, разбира се, съм пробвала различни неща, защото аз не обичам да отричам нищо. Смятам, че всяко нещо в определен етап от развитието на човека има смисъл, има значение. Обаче, когато открих йога, това е нещото, никога преди това нищо друго не ми е давало толкова цялостна грижа за мен самата. Да, това е перфектният начин да се раздвижиш. Да поддържаш мускулите си в идеален тонус, да поддържаш ставите си здрави, да поддържаш вътрешните органи. Всички функции в тялото се регулират по перфектен начин. Това е чудесен начин да поддържаш физическото си здраве, обаче, както вече все повече хора осъзнават, физическото здраве е един аспект от здравето на човека, защото освен физическото, ние имаме нужда от това да сме психически здрави, да сме емоционално здрави, да сме енергийно здрави и цялостни. И всъщност йога е нещото, което дава тази цялостност и всички аспекти ги събира в едно. И това е точно тази духовна насоченост, за която ти казваш. Много е приятно това, че една практика ти дава толкова много различни нива и покрива всичките нива на съществуването, защото ние не сме само материя. Ние сме и толкова други аспекти свои. И все повече се откриваме. Да. А ти кога започна? Кога преоткри йога, да каза, че... Ами аз преоткрих йогата в един такъв период, както ти спомена преди малко, период на лична изолация в моя личностен живот. Един период, който беше много труден за мен. Толкова трудно успях да премина през него. Толкова дълго време ми трябваше, за да събера парчетата от самата себе си. И всъщност това е един период, в който аз потърсих медитация, осъзнах. А как го осъзнах, не мога да ти кажа. Просто медитацията беше нещо, което усетих, че това е нещо, от което имам нужда в този период от живота си. И след това, всъщност при мен нещата се случиха по доста обратен начин, след това, медитирайки, думата йога буквално се вля в мен. Това беше в едни времена, в които аз нямаше информация, нямаше толкова книги, нямаше студия, нямаше учители. Даже се разпространяваше покривно, беше тайно, не се гледаше... Underground, нали? Абсолютно underground, не се гледаше с добро око на хора като нас, нали? Абсолютно. И всъщност това беше началото на моя нов живот. Началото, в който аз започнах да събирам остатъка от парчетата, които бяха останали от мен в онзи етап от живота си. И до ден днешен, между другото, Кари, аз съм човек, който до тогава смятах себе си за супер непостоянен човек. Интересувах се от много различни неща, в много различни сфери. Аз съм човек, който много бързо учи и когато науча нещо, то ми омръзваше и всъщност вече не ми беше интересно, защото нямаше какво друго да ме провокира. А йога е нещо, което вече толкова години, тя просто няма таван. Тя е точно защото влизаш през физическото тяло в една огромна вселена, която има вътре в теб и през нея вече откриваш нещо невероятно, което има и навън от теб.
Тоест, трудността в определена ситуация ти е помогнала да преоткриеш нещо ново. Ами, така аз мисля, че то при всеки човек нали? Така. Мисля, има че при всеки човек, момент. За да те побутне нещо, за да те провокира нещо, да направиш различни действия в живота си, определено това винаги е някаква трудност. И всъщност ето това е един от най-добрите начини да разглеждаме трудността. Повечето хора гледат на трудността като на как някой ги наказва и така им връща нещо, което трябва да им се връща. Yeah. Всъщност трудността е една покана да се разширим. Това е. Да, това много добре звучи. Покана да се разширим. И ако ние го приемем като нея покана, следва нещо, абсолютно, което е по-градивно за самия теб. Да, и ако всеки път, когато нещо има като предизвикателство в живота си, ако всеки път човек си зададе само този въпрос, какво имам да науча, какъв урок имам да взема от тази трудност и от това препятствие, защото, както ти сама ми каза преди малко, идеята за това, което правиш, се родила по време на изолация. Това въобще не беше лесен период, но точно тогава се раждат големите идеи. И аз очаквам сега един невероятен арт-бум да се случи, защото всички тези идеи, които са генерирани по време на това трудно време, по време на изолация, са потискани по някакъв абсолютно, начин. Те сега ще започнат да разцъфват. Да. Това е жестоко. Спомена, че си започнал с медитация. Самата аз много обичам да медитирам. Това е нещо, което... И между другото, съвсем скоро пробвах един нов метод. Флотация. Не знам, ти флотирала ли си? Не. Ами, предполагам, знаеш за... Да, въпросния Джон Лили, така много интересния му метод. И за първи път го направих и всъщност флотирах и медитирах докато флотирам, което за мен беше, аз си мислех, леле, аз един час в този танк. Може би трябва да го обясня малко повече за хората, но аз не искам да влизам нали, в точно този разговор. Идеята ми е, че много ми харесва медитацията и точно както казваш ти понякога, просто самия ти имаш нужда да я правиш, нали, нещо те потиква. И това е другото нещо, което много ми харесва в теб, защото аз имам твои медитации, водени, ти записваш медитации, нали така. Колко имаш? 19? Да. 19, не знам. Да, 19. И първо започнах с водени медитации, като тази твоята, след това започнах да ги правя самичка. И интересно ми е твоята интерпретация, защо медитацията е важна за човека днес конкретно, за човека, който се сблъсква с... ежедневието, през което минаваме, доста по-забързани. Сякаш всичко наистина минава на бързи обороти. Не се застояваме в нещо. Аз въобще не мисля, че е важна в днешно време за човек. Аз мисля, че тя е жизненно необходима. Ние много често си говорим с прекрасните хора, с които практикуваме, как е протичало живота ни преди всичките тези неща. Ти помниш, можеш ли си да си дадеш сметка колко ти е дало? Разбира се, че мога да си дам сметка. Аз връщайки се назад в годините, защото това се случи преди доста години, нали, доста. Когато осъзная човека, който съм била тогава и човека, който съм сега, това буквално все едно не е бил моят живот. Всичко е толкова различно, начинът по който комуникирам с самата себе си, начинът по който гледам на живота, защото покрай медитация и йога дойдох още много специални неща в живота ми, като науката за вибрациите, изкуството да сътворяваме живота такъв, какъвто искаме да го изживеем, а не просто като някакви кукли на конци да живеем живота, който просто каквото ни се случи. Нали, има голяма разлика. В това съдбата, е като... нали, някои хора вярват в съдбата, че съдбата е предначертала. Ами това, да, това е много удобно да вярваш за съдбата, но на практика това ти връзва ръцете и ти просто казваш, ами да, съдбата така е решила и аз нямам какво да направя. А всъщност съдбата се намира в самите нас, в нашите ръце, в вибрациите, които излъчваме, в начина по който повикваме, провокираме света да ни откликне. И всъщност всичко това, целият този път при мен започна именно с медитацията. И тя наистина е жизненно важна. Това е като един душ за съзнанието. Така както когато е горещо, имаме нужда да си вземем един душ, за да измием, за да се почувстваме свежи и за да се почувстваме готови да продължим нататък. Абсолютно същото нещо. Това е душ. То е най-нормалното нещо. Това би трябвало да бъде най-естествената рутина за всеки един човек. А всъщност ти как медитираш?
имам предвид, че това е нещо много, може би, личен въпрос. Нали? А по колко пъти на ден го правиш и въобще какъв е бил твоя път с медитацията? Защото е много лесно да го кажем. Аз, например, нали, правя го, не знам дали го правя правилно. Нали? Това е пък другото нещо. Аз медитирам ли правилно? Повечето хора това се питат, когато започват, защото не знаят. Нали? Няма някакъв точен наръчник и трябва да усещаш това, това и това. Освен, че трябва да седнеш по този, този, този начин. Не, не се сяда по никакъв начин. Ляга се. Ляга ли да. Се? Ами аз го правя, но ето, правя го грешно. Не, не е грешно. Значи всеки един формат е верен. Има едно единствено важно нещо, което трябва да се спазва. То това е проблема на повечето хора, че те не знаят. Може би не сме го обяснили и ние достатъчно. Mm-hmm. И те затова си мислят, че медитацията е нещо супер сложно, енергоемко, сега трябва, нали? Значи аз съм го адаптирала така, че да е възможно най-лесно за съвременния човек. Има едно единствено нещо, което е важно да бъде изпълнено, за да може да случи медитация. И това нещо е гръбначният стълб да бъде изправен. Ти знаеш и в спорта колко е важно постановката на тялото, когато правиш определени неща. Изключително важно. Разбира се, да. Това е техниката. Това е ключовото, да. Без това, ключово, не може точно да бягаш, така. Ако гръбначният стълб не е изправен, то е антенката. То е нашия, нещото, с което ние приемаме. Ако гръбначният стълб не е изправен, всъщност, онова, което идва към нас като информация, ние го приемаме изкривено. Това е. Все едно да гледаш през някакви очила, които са криви. Та, медитация е най-добрият начин за съвременния човек, защото тялото на съвременния човек не е устроено така, че да стои в поза лотос 20, 30, 40 минути и да му бъде комфортно. На петата минута ще започне да му опъва коляното, тазобедрената става глезена. Когато тялото напомни за себе си, момента на медитация е приключил. Няма как да се случи медитация, ако ние не създадем комфорт на тялото. Аз се препоръчвам легнала по гръб, тогава гръбнакът е перфектно изправен. Това е идеалната позиция, в която минимални неща да докосват тялото, т.е. сетивата да са провокирани по минимален начин. Това, което ти си преживяла, за което разказа онова прекрасно преживяване. И оттам нататък тялото се оставя да се довери на подкрепата на постелката под себе си, леглото, земята или кой където е избрал да медитира. И другото много важно нещо е, хората си мислят, че сега трябва през деня, в един и половина, да се изключат телефони, да седнат да медитират. Това е невъзможно, защото ние сме бомбардирани от толкова много неща ежедневно. Затова аз препоръчвам, аз съм направила така, че нещата да са практични, защото аз също живея в това ежедневие. Вечер, когато човек си ляга, това е най-добрият начин, за да се потопи през медитация в съня. Най-доброто нещо. Тогава естествено сетивата сме започнали да ги изключваме. Това ли искаш да кажеш? Да, да заспиш по време на медитация. А какво мислиш за сутрешната? Аз пък винаги съм си мислила, прекрасна, че да. Защото преди да си погледнал телефона, преди да си залям, наистина той телефон е източник на толкова много информация. При да си залято толкова информация, ако не си не можеш да стенеш, тогава някак си рефлектираш. Някак си девствена съзнанието ти още. То така звучи, ама... Точно това са онези естествени периоди, в които мозъка превключва от една частота на вълната в друга. Mm-hmm. Вечер преди да заспим и сутрин след като се събудим. Какво е медитацията? Това е влизане в алфа и тета частота на мощните вълни. Обаче ние в тези алфа и тета частота на мощните вълни влизаме два пъти през деня, непосредствено преди да заспим и веднага след като се събудим. А просъницата ли е всъщност? Това е просъницата. Да. Просъницата е състояние на медитация, само че естествено. И това е най-силният момент, в който ума твори. Защото аз съм навързала нещата още по-нататък. Не просто да релаксираме тялото, а да сътворяваме и да градим реалността, която след това преживяваме. В съзнанието си. Това е най-силният момент, когато сме в алфа частота на мощните вълни. Така че сутрин какво правим в нашата групичка в социалните мрежи, ние сме една много голяма група от хора, ние не си навиваме алармата на часовника или на телефона с тия стресиращи мелодии, които да ни събуждат супер стресирани. Представи си как започва деня на един обикновен човек, нормален, нали, слагам в кавички, разбира се. Той скача стресиран от алармата на телефона си, а деня се познава от сутринта. А ние си навиваме, не ни се включва такава аларма, ни се включва кратка 15 минут на медитация, през която естествено преминаваме от позиция на сън към будно състояние. Когато човек скочи рязко от леглото, това е абсолютният стрес за тялото. Това е най-големият стрес. Вътрешните органи, кръвообращението,
кръвта рязко се оттегля. И затова може би ти трябва толкова много време да се събудиш и да се осъзнаеш къде си, защото е станало точно по този стресов начин. Искаш да кажеш, тази медитация е като аларма. Мисля, да. Това е събуждане. Ти да. Се навиваш. Ти се навиваш и също. И тя те буди по този начин. Включва ти се вместо аларма искам медитация. Да, медитация. Ма да те са всички да... тези мои медитации, които имаш просто. Те са ти в телефона, нагласи си ги, за да ти се включват като събуждаща аларма. И това е най-великото. Кратките аз точно за това правя 15 минутни и дългите медитации, дългите са за вечер. Рязко се вдъхнових. А кратките са за сутрин. Супер. А през деня човек има възможност да се занимава с неговите неща. Не можеш ти изведнъж да цялата тая бомбардировка от информация, телефони, задачи, мейли, нали, човек едновременно прави 50 неща и изведнъж да кажеш, аз ще медитирам. Е, това е трудно, наистина. Да, а ти по колко пъти на ден медитираш и защо как протича твоя? Аз по принцип аз медитирам два пъти на ден, обикновено по този начин, който ти разказах в момента. Вечер заспивам с дългата версия на медитацията, която е актуална в момента. В социалните мрежи аз, когато има моменти, защото има медитация за новолуние, има медитация, която се слуша в определен период, имаме прошката, която се слуша в определен период. И всъщност... Аз имам тази за прошката. Медитацията, тя е прекрасна, да. Да. Те за това са толкова въздействащи, защото когато сме в това алфа частота на мощните вълни, тогава ума е най-отворен. Тогава можем да посяваме тези нови дълбоки вътрешни убеждения. Тогава можем да чистим стари неща, които ни пречат. Тогава можем да простим. Тогава можем истински да заобичаме и да се свържим с себе си. Всички тези неща, които ние работим с тези практики, всъщност най-благотворната среда за тях, най-благотворната почва за да поникнат тези семенца на доброто, е точно тази алфа частота. Това е чиста наука. Хората казват, я, какви чудеса ми се случват. Медитирам с медитацията за изобилието, заспивам, дори до края не знам какво се говори в нея, а ми се случват някакви невероятни чудеса. И аз казвам, хора, това не е чудо, това е чиста наука. Това е чиста наука. А какво мислиш за нали, някои хора казват, че в просъница, особено когато имаш въпрос или когато имаш нещо, което те тормози и ти дойде отговора, е нали, най-чистия, най-истинския, така ли? Абсолютно, да. Точно това е същото това състояние в просъницата. Алфа частотата, мозъка вибрира в един друг режим. Мислите са по-разредени, по-чисти и съответно изпращаме много по-концентрирана мисъл форма. Ма ние го правим непрекъснато. Когато имаш въпрос, чудиш се, колебаеш се между две решения, не знаеш на къде да поемеш, коя да е следващата крачка, която да направиш в живота си. Задаваш си въпроса непосредствено преди да влезеш в медитация. И когато влезеш в медитация, всички функции в тялото започват да се изравняват. Сърцето балансира функцията, белите дробове, абсолютно всички системи в човешкото тяло, ендокринната система, сърдечно-съдовата система, дихателната система и така нататък. Всъщност това е момента, в който човек изчиства канала си между него и него самия. И той може да черпи информация от директния... И тогава наистина ти се пуска информацията. Абсолютно да. Да. И това пак не е чудо, това си е чиста наука. А Милена, какво мисли за така, в смисъл този... израз mindfulness, тази думичка, която много от нас са чували. Самата аз записах курс, онлайн курс по mindfulness, пак по време на изолацията. Всякакви неща са по време на тази изолация и всъщност беше много интересно, защото чисто теоретично се разглежда. Откъде идва, нали? Защото то не е просто, както си казахме, еднозначна дума, която буквално да означава едно нещо. Тя е различна за всеки един от нас. Просто ние сами си намираме какво точно значи, как я усещаме и така нататък. Много хора я превеждат като осъзнатост, като живот в настоящия момент, като тук и сега, нали? Но изобщо това, изведнъж имам чувство, че стана тренди, имам предвид под тази форма, чрез тази дума, но това е нещо, което предполагам, че ти, смислото, това е най-вероятно в корените на всичко това, което правиш. Мислиш ли, че доколко това е инструмент, който ние трябва да използваме, да се научим да използваме? Живота в настоящето, тази осъзнатост, за която си говорим, това да не се връщаме назад в някакви мисли или в прекалено мислене, или пък в градиране на планове постоянно. И всъщност това е много трудно да живееш тук и сега. Така е. На мен това ми е безкрайно. Какво всъщност означава да живееш тук и сега? Много, много хора говорят за това и много малко хора знаят какво означава. Именно. Сега ще го обясня. Сега ще ти го обясня много така, че наистина всеки човек да може да го разбере, защото нещата винаги са простички. Но като че ли няма кой да ги обясни така, че те да бъдат разбираеми. Осъзнатост означава къде се намираш ти в момента на нашия разговор. Цялото ти внимание е извадено навън и е насочено
към мен и към това, което се случва навън от теб, нали така? Да. Когато обаче се чувства зле и си затлачен в някакви мисли неприятни, той какво ми каза, другия какво направи, когато се самосъжаляваш, тогава обикновено цялото ти внимание е насочено изцяло навътре и ти дори нямаш осъзнаване, външния свят не присъства на твоята лична карта. Нали така? А обратното, когато си изцяло обърната навън, това, което се случва вътре в тебе, също го няма в твоята лична карта. Тоест, ние сме или изцяло обърнати навън, или изцяло потопени навътре в себе си. Да. Осъзнаване е онзи момент, който се намира някъде ето тук, между тези две неща. Това е момента, в който си едновременно осъзнаваш външния свят и едновременно осъзнаваш какво се случва вътре в теб. Това е много интересно. Хвана ли го? Успя ли? Аз те усещам, че ти в момента го направи. Да, мисля го, защото мисли какво се случва с мен. Аз се путя. Толкова ти в момента. И същото време осъзнавам какво ми казваш. Много е, да, странно. Се носи на няколко места едновременно. Точно така. Само, че всъщност това е естествено състояние на човека, от което ние методично сме се отдалечавали много дълго. Или сме изцяло навън и тогава самите ние не съществуваме. Да. Защото когато си навън, тебе те няма. Или сме изцяло вътре и тогава света, дори нещо много важно се е случило близо до тебе, ти дори не си го забелязал, нали? Не си го отчел, да, в пресетивата си. И ето това е всъщност осъзнаването, да си едновременно в центъра между външния и между вътрешния свят. Едновременно да улавяш, да осъзнаваш какво се случва навън, обаче да осъзнаваш и това, което се случва вътре в теб. И усеща колко си силна, когато си там, когато в този център. Да, тогава, между другото, точно това идваш, имаш силата си, точно, да направиш това, си което... Да. Това на курса обясниха ли ти го? Не, аз курса не го довърших. Това, което казах ти в началото, ми направи голямо впечатление, че аз като преди си мисля, че не мога да довършвам нещата, че сами аз съм малко така хаотична. Искам много да знам, искам и това ми е интересно, и това, и това, и това. И в един момент не го довърших курса. Да. Ето сега но го направихме за една минутка. Да, и всъщност това е нещо, което ние трябва да... Инструмент, който просто ако успеем да използваме, ще бъдем много по-силни в нещата, които правим или въпреки, ще бъдем в пъти по-силни. Ти усети буквално за няколко секунди как изведнъж стъпи на себе си. Усети се стабилно, усети се силно, усети, че владееш живота си, нали така? Да. Ето имаш това контрол, е. Контрол, имаш... това е контрол. Ама то всъщност не е такъв контрол, защото пък думата контрол, аз лично избягвам думата контрол, защото тя обикновено осъзнава нещо на супер мускули да прави, нали? Аз съм човек, който не контролира нещата навън от мен, обаче ако нещо зависи от мен, а това осъзнаване е нещо, което зависи от самите нас. Така че това не е точно контрол, то е по-скоро да си върнеш силата, да си върнеш центъра. И е велико. И в началото ти го хващаш, след това почваш да го изпускаш много бързо. Да, защото се разтейваш. Бомбардирате нещо отвън, после нещо отвътре. Обаче ако започнеш да си напомняш, да си го връщаш 5 пъти на ден, после 10 пъти на ден. Става малко все по-лесно, може би. Да, става все по-лесно. Започва да става естествено състояние, което те движи през деня ти. А Милена, ти винаги ли си тук и сега? Не. Това е... Едва ли има човек, който на 100% да е тук но, и сега? Но си мисля, постоянно си го напомняш и постоянно работиш върху това или вече става естествено, когато си? Значи, напомнянето се случва в началото. Да. Това е като шофирането, като карането на автомобил. Аз когато се учих да шофирам, трябваше да се уча да шофирам със скорости. Да. Между другото, аз обичам по-приятно ми е, когато има скорости, макар че вече се малко по-мързелива стана. Да. Но в началото ти си напомняш. Единия крак на съединителя, другия крак на... трябва да гледаш. Нали? В началото мозъкът ти напомня всичките процедури, които имаш да изпълниш. Впоследствие, когато продължиш да се упражняваш и упражняваш, шофирането става най-нормалното нещо на света. Това е същото. Ти си го напомниш само в началото. След това то започва да влиза все по-дълбоко, да го привнася все по-дълбоко и става най-естествено състояние, като всеки навик. Винаги в началото е голямата работа, нали, работа, в кавички казвам. Е голямата работа, защото именно според мен това е най-трудното в момента. Тази информация, която постоянно има, фокуса ни не може да се съдържи толкова дълго на едно място. Аз самата, например, нали, доказано от това скролване, т.е. постоянното, ние не можем да задържиме вниманието си на едно място. Това автоматично се прехвърли в други дейности. Например,
четенето на книга става много по-сложно. Аз си давам сметка преди как четях и сега чета 15 минути, трябва нещо да се разсея и се връщам. Тоест не мога... И това имам предвид, че много по-трудно е просто да се фокусираш, в, дори да е в настоящето, дори да е в пиенето на тази чаша вода, примерно, отколкото постоянно го имаш това бягство. Всъщност осъзнаваш, че ние непрекъснато сме в това бягство. Бягство, да. Ние пием вода, обаче мислим за друго. Какво ще направя след това? Мислим за трето. Правим любов с човека до нас, мислим за съвсем друго нещо. И всъщност ние винаги сме избягали от реалността. Да. Ние никога не живеем тук и сега. Точно поради тази причина. Винаги сме или в миналото, или в бъдещето. И това ни открадва правото да живеем. Защото когато си в миналото и в бъдещето, това е толкова имагинерно. Да, това не съществува, като си замислиш, да. Те са нереални, те ги няма, те не съществуват. Обаче ние прожектираме, то това е като да отидеш да гледаш филм. Когато ти гледаш филм, ти толкова много се съпреживяваш с главния герой, че може заедно с него да се разплачеш, да се смееш. Обаче, ако е само на филм един час, е окей, но ако това е целият ти живот, на практика живота ти изтича между пръстите. Наистина. Ти нищо не си разбрал от този живот. И всъщност медитацията на това ни учи. Тя ни учи да освобождаваме. Затова не можем да задържаме вниманието си дълго време на едно място. Защото ние не го разтоварваме. Ние само пълним като кошче за буку. Трябва някъде да отпуши в един момент. И медитацията е този душ, който всъщност ти помага да пречистиш каналите и след това да отидеш и да продължиш да го живееш този живот. Медитацията не е да отидем в планините и в пещерите. Тя ни помага тук, в тая динамика, в тая лудница, да сме просто по-щастливи и да го живеем този живот истински. Да го изтанцуваме този живот. Като танц, нали? Да, а не да го проспим. Танц. Защото когато си навън или вътре, връщам се на темата за осъзнаването, ти всъщност спиш. Когато си само навън или само навътре, когато си само в миналото или само в бъдещето, ти на практика спиш. Ти не усещаш какво се случва в този момент. Ти нямаш никакво усещане за това, което се случва около теб. Спиш. Пълно е с спящи хора, които се движат напред-назад. Да. Преди малко заговорихме всъщност за технологиите и аз бях гледал един твой клип или статия, прочетох вече не помня, именно за тази технологична детоксикация, която ни е нужна. Какво представлява тя? Това е да си даваш време, в което просто да си без технологии. Без да се изпада в крайности, защото аз не харесвам идеята да се отричат технологиите. Те са част от живота ни сега. Нужни, и те са едно от най-важните неща, което ще управлява нашето бъдеще. Те ни помагат до голяма степен. Но технологиите, те не са нито добри, нито лоши сами по себе си. Обаче, ако ни им позволим, те буквално поробват съзнанието ни. Тоест, да владеем, точно като владеенето на самия теб, на осъзнаването на това къде се намираш в момента, по същия начин трябва да владееш технологията, т.е. не тя теб да владее, а ти нея. И това са ни много-много простички 10 правила, много приложими. Аз съм човек, който живее тук и сега, моят живот е супер динамичен, аз също правя безкрайно много неща всеки един ден, в същото време съм родител, в същото време съм съпруга. В същото време съм дъщеря на моите родители, имам страшно много ангажименти и тези неща ми помагат и аз ги правя така, че те са приложими. Като например, да кажем, ако си лягаш в 10 или в 11, да си зададеш половин час преди лягане без телефон, не е толкова трудно. Или да си правиш дни, в които да кажем до обяд, да си без такива мрежи, без... Днес ще ми бъде този ден, в който до обяд нямаше да си пипна телефона и просто по дефолт, нали, по този навик, който имаш, ти просто цъкаш без да го съзнаеш. Така е. Но си давам сметка, че това някак си и социалните мрежи, постоянното сърфиране по някакъв повод, било то по работа, било то просто да си запълниш някакво време, колкото и налепо да звучи, то изхъбява, някак си взима прекалено енергия. Не само, че те изхъбява, то ти краде от живота. Краде, защото то, ти има нещо, което излиза от теб. Ти отново си във филм, който не е твой и който не е твой живот. Много интересно. И всъщност социалните мрежи би трябвало да правят така, че да правят живота ни по-лесен, а то става точно обратно. Може би именно, защото не ги използваме поточно. То всяко прекалено нещо е вредно. Ако действително влизаме и ги използваме само за да си свършим работата, може би няма да точат толкова много. Нали, от нас и зависи. Точно както каза ти, този контрол, който трябва да имаме на себе си. Ето това е. Всъщност това е. Ако ние успеем в един аспект да управляваме себе си, аз затова не използвам думата контрол, а управление. Добре. Ако ти умееш да управляваш себе си в един аспект, например, всяка вечер да медитираш или
Ние имаме, всеки от нас прави някакви рутинни неща. Например, днеска няма да ям сладко или няма да ям толкова много сладко. Нещата са свързани. Умението да управляваш себе си, след това ти имаш възможност да го приложиш във всички аспекти. Да. И ако ти не можеш да управляваш себе си, говоря нежно и леко, аз не съм привърженичка. Да. Да, не съм привърженичка на тези дидактични контроли. Аз затова думата контрол не я употребявам. Много рядко, ако я употребявам, тя е единствено свързана и насочена навътре към себе си. Ако ти успееш да управляваш себе си в една посока, ще ти бъде все по-лесно в другата, след това и в другата. Така че това е едно умение, което всеки е важно да възпитава в себе си. Защото след това то ще ти помогне в уречение, да кажем, да си кажеш 10:30 на тази. И наистина да го направиш. Можеш да го направиш, точно така. И окей, може би първия ден няма да ти се получи, може би втория ден ще се получи малко по-добре. Окей, това е нормално. Ние не можем изведнъж всичко да възпитаме нов навик. Затова което е нужно искам. Време. Аз колко пример, време? Точно това искам, ако мога инстантно всички, вече да го задея, разбира се. Мрежите точно на това ни учат всичко да става бързо. Много бързо. Комуникацията да е бърза, всичко трябва да е много бързо, интернетът да е бърз. В момента, в който нещо се забави, ние, да сме бързи. Ние излизаме от зоната си на комфорт и от това се чувстваме добре. И не можем да чакаме. Аз преди, между другото, винаги съм говорила за това, че спорта ме научи много да чакам, да съм търпелива, И да си това... последователна в това, което правиш. И въпреки да не виждаш, че нещо се случва, ти да продължаваш да полагаш усилията за него и действително търпението възнаграждава адски много, по различни начини, нали, в зависимост от това какво продължаваш да искаш или да не искаш. И именно с социалните мрежи някак си това се губи, защото търпението вече съвсем става, нямаш време да чакаш, именно защото нещата се случват толкова бързо и усещам как тъкмо бях го усвоила вече, нали, това не е нещо, което се усвоява и го трябва постоянно да го тренираш. Така е. Но в един момент пак се връщам към това, че искам нещата да се случват тук и сега и да са много бързи и да не трябва да чакам и да, ако може, наистина без да го има това. Това е чудесно, че искаш нещата да се случват веднага. Това е оня... онова гориво, което ти дава живец да правиш някакви неща. Представяш ли си, ако беше един човек, който ми добре, да, се някога може би ще ми се случи. Ще чакам. Няма какво да те движи, няма какво да те кара да станеш от леглото с вдъхновение и да се впуснеш, да си правиш някакви, да си гониш задачите, както се казва. Да, навярно и ти. Обаче на мен ми хрумна от това, което ти каза току-що, нещо много интересно. Осъзнаваш ли как всички хора, и това е мантрата на съвремието, казват нямам време. Това е мантрата на съвременния човек. Всъщност няма човек, който да няма време, имайки предвид колко много часове се губят в безразборно скролване в мрежите. Всъщност всички имаме време. Ние просто не умеем да го управляваме това време. Ние избираме да как, къде да го налеем. Така че термина нямам време е най-гениалното извинение, гениално в кавички, разбира се. Всъщност Ако човек засече колко време прекарва в социалните мрежи, безмислено време говоря, нали, защото много хора работят там. Има си, е тази опция, аз си засичам и ме срам да си признавам. Това може да би са 3-4-5 часа, да. А за това време може да направиш толкова много неща. И когато някой ми каже, аз нямам време да медитирам, аз казвам, окей, аз нали, не се възпротивявам. Да всеки има право да вярва в собствения си филм. Но на практика аз знам, че това не е така. Въпрос, по-скоро кажи, не умея да управлявам правилно времето си, отколкото да кажеш нямам време. Защото времето е въпрос на приоритети. Това е. На всичко има време. Да? Всички хора и най-гениалните хора, и Айнщайн, и Тесла, всички те са имали 24 часа на разположение. Да. Въпросът е кой как ги менажира. Ние сме менеджери на тези 24 часа. Този детокс ще го направи сега. Кари, ще го направиш. Мило и внимателно към себе. Просто така, с любов. И ако не ти се получава това, без да се наказваш после. И ако не ти се получава, окей. Но ако малко вземе да ти се получи, ма ще се наградиш. Да. Милена, мога ли да те помоля да ми завършиш 5 изречения, които, както по свой си начин, както ти идва в момента отвътре, не знам, преди да приключим с нещо мотивиращо. Първото е аз съм. Прекрасен. Книгата, която остави следа. Четирите споразумения, книгата, която някак си тя дойде в моят живот в точния момент, в точното време, точно това, от което имах нужда. Четирите споразумения на Дон Мигел Руис. Супер! Това е една книга, която много ми даде. Добре. И може би в точния за мен момент.
И на всеки, на който съм я препоръчала, дори да си я чел тази книга, тя е като настолна. Трябва човек се връщаш към от време на време да си я припомня, да. Много, много ключови четири споразумения, които наистина правят живота ти по-лек и по-смислен. Ще я прочета задължително. Уникална книга. Чувствам се свободна, когато? Когато тая свобода я намирам вътре в себе си. Всъщност свободата е вътре в нас. И когато ние се чувстваме свободни вътре в себе си, свободата, какво се случва навън, няма такова значение. Най-голямото ми изкушение? Най-голямото ми изкушение? Да си крада време за мен. Да си крадеш време за себе си. Изглеждам най-смешна, когато? Когато се къпя и си представям как душ от златна светлина се излива върху мен. Това ли си представяш всеки път? Да, това си представям, е много приятно. Добре, за да приключим този разговор мотивиращо, можеш ли да ми споделиш твой любим мотивиращ цитат или пък мисъл? Нещо, което така в... ти помага да се мотивираш, да се заредиш, да продължиш. Сещам се за едно нещо, което съдържа в себе си есенцията на всичко, което е. И това е една мисъл на Руми, която казва: всичко, което търсиш, се намира вътре в теб. Искай от себе си. Велико е. Страхотно е. Искай от себе си. Аз се сетих за друга на Руми, сега като го спомена, че... Айде сега избягаме. Всъщност... Това май ще трябва да го изрежеме. Искам да се сетя за тази... Да, лекарството от болката... Аз на английски, аз опитам да преведа. Лекарството от болката се намира в самата болка. Точно така е. Това беше. Всяка болка... Не знам дали лекарството беше точната дума, но да. Всяка болка идва за да ни даде разширение. Нали си спомняш онази притча за ученика, който отишъл при учителя си и му казал: учителю, изпитвам нечовешка болка и тя вече трае толкова дълго време и не знам какво да направя. Помогни ми да намеря лек за моята болка и за драмата, през която преминава в момента. На място на болка всеки може да сложи тая негативна емоция, през която преминава. И учителя му казва така: вземи една шепа сол и я сложи в чаша вода. И си пия, разбъркай я и опитай водата. Ще усетиш колко силно солена е тя. Обаче вземи същото количество сол и го изсипи в езерото. Езерото дори няма да промени своя състав. Тоест, когато искаме да се справим с болката, с драмата, с трагедията, просто ние трябва да се разширим, да станем езеро, а не чаша вода. Това е. Колко лесно звучи обаче и колко практично казано. Много ти благодаря, че си тук. За мен беше... Така ли се поздравява? Намасте. Намасте. Божественото в мен среща и се прекланя пред божественото в теб. Жестоко. Да. Много ти благодаря. Хора, това беше от нас, от мен и от Милена. Ако това, което ви правим, ви харесва, можете винаги да ни подкрепите, като се абонирате за канала или пък ни харесате това, което правим с лайкче или пък пуснете коментар. Винаги сме отворени за коментарите ви. Благодаря ви и до нови срещи.